И здравейте, хора! В това видео ще ви разкажа защо ме нямаше. Първа причина. Защото бях болен. Бях болен доста дълго време. Защото бях навън през най-дъждовния ден на тази планета. Буквално бях на дъжда, супер. Прибрах се целия мокър. И заради това се разболях. И цяла седмица съм болен. Така че може би другата седмица може и да получите клип. Обаче вие си викате, това е само една седмица. Защо? А за другите дни? Защо не си качвам? Защото ми свършиха парите. Защото Светло взема моя много добър едитор, взема много пари. Но, за да ми намали цената, разбира се, че ще му кажа и ще го спомена в този клип. Светло БГ в TikTok и в YouTube. Той започна чисто нов канал, почна да снима други видеа и си инсталира отново Fortnite. Вау! Така че, моля ви, последвайте го. Наистина прави добър контент. И ми е също едитор. И трябва да ми смъкне видеята. Нали, цената за видеята. Иначе... Това е втора причина, което не е точно причина. Просто искам да кажа какво ще правим след като оздравея и другата седмица или тази седмица почна да качвам видеа. Ще се разчудим малко, ще запишем няколко видеа на Brawl Stars, ще започнем няколко игри сигурно с Колим. И за сега това ще бъде реално. И също така, отидете под предпоследното видео и той накрая искат да го питат хора как да си пуснат фато. Да си пусне истинското, а не катсина на последното, нали там, последните минути. Така че отидете и му напишете, защото той е нуб на GTA. Така. Браво! Той ясно, че няма го направиш, обаче надявам се да го направиш. Имам чувство, че той ще го обработи така, за да не се чуе, че съм го нарякал нуб. Така че, за да не го обработи, ще му кажа: извинявай, не си нуб. Играеш от супер много време. 2 години. Добре, аз принципно играя от 6. Ама карай. Но нещо стана с диска. И вече че тя натръгва. Заради това скоро ще имам нов диск и ще продължа да играя. И може би скоро видеа на GTA. Да, така. Мисля малко повече шортове да вкарам в този канал, защото е прекалено скучно. Защото качвам видеа през седмица. Да. Може би ако след да се намали цената, може и да качвам по-рядко. А по-често ли, обърках се. Така че, моля те, Светло, намали с цената. Не знаеш, че се е бълен човек. И се моля YouTube да не ми свали видеото заради точно тази глупост, която казах. Той ще обработва това видео и ще чуе какво съм казал за него, така че той ми каза, че това видео ще бъде на промоционална цена. Също така, гледали сте новия сезон на Гъмбъл. Шегувам се. Гледал съм го, обаче бях разчарован. Ричард все едно повръща. Такъв му е гласа. Моля ви, върнете стария глас. И гледайте предишното видео, ако не сте огледали, което на 1 месец. Така че, моля ви, отидете и ми гледайте видеята и пишете коментар какви игри мога да играя. Кабам, качао, татау. Не знаете, хора? Peace out.